Аз стига, бе. Абе, аз нали за това го снимам, да се види, че са фанал в работа и той един път. Това от казармата му за първи път, уволни са 99-та. Ай, търкай, бе! Ама оня, що седи там, бе? Оня, Варо, що седи там? Варо! Стаки чулка си като някой наркодилър. Той си е. Дали? Аз стига, бе, Битко. Ай, добре, няма да снимам. Ще снимам Венко. Искам го вече във Фейсбук. Разбира се. Го и в Телеграф. Ама не го качвай на неговата стена, като си го на моята. Стига, бе, аз стига, бе. Аз не я казвам кача на неговата стена. Сега ще прата на Жани да те види колко си трудолюбив. Паземе да те вземи. Нема да се вреда от добри, бе. Аз стига, бе! Ще пригрия Марсо. Айде, бе! Нали ще участваш на Софи Маринова в клипа сега, бе? Ще играеш главната роля, бе. Нали да ще играе главната роля? Да, бе. На Лоренцо, бе. А, Лоренцо ли е? Лоренцо, бе.